Коста, хора, аз съм Ион 72, а тук до мен е... Аз съм Diarox BG. И днеска ще играем на Diarox сървъра. Няма да точно играене, само ще направим едно малко интро за вас, зрителите. Искам само да ви кажа, че сървъра, който аз съм създал, е без хамачи, отворен за хора, желаещи да Онлайн е по-точно. играят с мен. Да. И просто взето строим работи, копаме, правим простоти. Чак по-простоти. Аз в момента тук правя някакви простоти, както виждате или не виждате, защото 72 някъде избегам. И скоро ще ми свърши сигурно оплатата. Май имам друго. Вземи си нова. Той си направи ново, да. Да. Няма да читаме. Оле, Diarox, имам бая лут. Май къща ще ми стигне. Май дървото ще ми стигне за моята къщичка. Ако искаш ела до мен да я видиш... Тъпо стана. То бая. Няма да лъжа. И паднах. Тук се ядосвам на Флинта, който стои като пътечка в село. Флинта? Да, искам само да ви кажа, че на сървъра е сложен си. Word edit. Сигурно ще го има в описанието на клипа. Естествено, ако Ион 72 го сложи. Да, и аз съм с нова клавиатура. USB, която съм си вързал към лаптопа. Виждаш ли каква тъпотия? Не Да си виждам. вържа клавиатура към лаптопа, който има клавиатура. Добре, Diarox, ще дойдеш ли да ми помогнеш с къщата, че едва ли ще се справя сам? Ако може да ми помогнеш. Добре, ще я завършим, след като сега приключим клипа. Това беше от нас, драги зрители. Може да се абонирате за мен, за него. И чао-чао! Чао, чао!